великата кола. Невероятна. И автомивка Умберто Еко. Яко лъска да... Говори малко на цигански. Чиксала! Какво невероятно производство. Каква уникална котара. Уникална кошница. 10 седалки. Лимузина. Това 2010. Модел 2011. Иван Руснакът. Вътре и модел 80. Тук е рокер. Ти погледа ли? Постарателно да. Снимай малко да я аз да потъркам. Дай още пръскам ти търкай. Леко че това ме тичи. Пада леза. Ай спокой сега. И горе сте фото. Много съм добър. Роден съм за тази работа. Намокри ми сядката отзад. Да му крим отзад това. Седалките. Стих, гуми, джанти. Има този автопак. Къпана. Нищо важно, нямате къпа вече. Ваня, иди запукни ти, бе. И се запукни.